Уважаеми клиенти, ние от Комплекс Дунав организираме обяда и вечерята ви чрез доставка до вашия дом или офис. Винаги прясна и качествено приготвена храна. Разгледайте нашето разнообразно меню в сайта ни ресторандунав.com или на Facebook страницата ни Комплекс Дунав. Безплатна доставка в рамките на град Русе. Очакваме вашите поръчки всеки ден от 11 до 20 часа. Благодарим ви, че избрахте нас!